Добър вечер! Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Здравейте на 2 септември. Аз съм Даниил Михайлов. Сблъсъци около парламента в началото на новия политически сезон. Напрежението между полицията и недоволните ескалира няколко пъти. Резултатът обгазени протестиращи, полицаи и журналисти. Протестът беше обявен като Велико народно въстание. Вижте каква беше картината в центъра на София днес. Напрежение и вътре, в Народното събрание между политиците. Подробностите след секунди и още в посвета и у нас. Политически декларации в парламента, обръщение на президента, бойкотирано от ГЕРБ и искания за оставки. Ние от ДПС предлагаме оставка на правителство. Второ, оставка на Румен Радев като президент заедно с оставката на правителство. А в горещия политически ден ГЕРБ и ВМРО се разбраха и събраха необходимите подписи за нова конституция. Мисля, че проектът, който внасяме в момента, е общ и той няма всъщност той отговаря на основните критики, които имаше към първоначалния проект и на практика няма почти нищо общо с първоначалния. В Париж започна делото за нападението срещу сатиричното издание Шарли Ебдо. Алексей Навални е бил отровен с новичок, показва тестовете, направени в германска военна лаборатория. Новият парламентарен сезон започна. Това стана обаче на фона на обсада на Народното събрание и сблъсъци между протестиращи и полицията. По информация на СДВР са задържани над 35 човека, 30 от тях с различни криминални регистрации. Полицаи, протестиращи и журналисти бяха обгазени. Новият дом на парламента беше обстрелван с яйца и павета. Началото на първото заседание от есенната сесия беше поставено с обръщение на президента, заради което ГЕРБ напуснаха пленарната зала. Румен Радев отново призова за незабавна и безусловна оставка на правителството. От ДПС поискаха оставката и на правителството, и на президента. Предлагат и експертен антикризисен кабинет. Широко правителство от експерти поискаха и от ВОЛЯ. А в ранния следобед управляващите обявиха, че са събрали 127 гласа и са внесли проект за нова конституция и свикване на Велико народно събрание. 56-я ден на протести в София започна рано сутринта и продължава и към момента в триъгълника на властта. Йоана Миланова е на площад Независимост. Здравей, Йоана! Добър вечер! Обстановката в този час е сравнително спокойна. Може би чувате скандиранията, с които протестиращите отстояват исканията си. Около 18 часа за момент се усети известно напрежение. Тогава протестиращите се събраха пред Народното събрание. На първа линия бяха основно жени. Пред тях се подреди плътен полицейски кордон, а полицаите бяха с шлемове и щитове. Протестиращите ги посрещнаха с освирквания. След това към сградата на Народното събрание полетяха яйца. Малко по-късно протестиращите жени започнаха да прегръщат полицаите и да им подаряват български трибагреници, а униформените свалиха своите шлемове под аплодисментите на протестиращите. В този час, повтарям, обстановката е спокойна, ние оставаме тук, за да следим протеста. Йоана, благодарим ти, след малко ще се върнем към темата с протестите в София днес. А как започна денят? Първия работен ден от новата сесия на Народното събрание, държавният глава поиска оставката на правителството, на главния прокурор и на парламент. Председателят на Движението за права и свободи поиска оставката и на кабинета, и на държавния глава и сформирането на експертен кабинет. От ГЕРБ призоваха още днес да се възстанови диалога. БСП смятат, че този парламент има само една задача и тя е да осигури машинното гласуване. Репортаж на Десислава Маркова и Вера Александрова. С освиркване и излизане на групата на ГЕРБ от пленарна зала беше посрещнато изказването на президента Румен Радев.
Той заяви, че също не е във възторг да е в Народното събрание, но е избран от хората, за да решава проблеми. Каза, че няма да коментира това напускане, но то показва липсата на диалог и отново призова за незабавни оставки. Моля за ред в залата! Моля за ред в залата, колеги! Уважаеми народни представители, бягството няма да ви спаси от позора. С това показвате, че истинският парламент е отвън. Държавният глава отново призова за оставките на правителството и на главния прокурор и заяви, че идеята за нова конституция и Великонародно събрание само удължава агонията и подклажда гнева на хората. Не, липсата на нова конституция и на Великонародно събрание изкараха хората на улицата. А липсата на морал в управлението, подриване на устоите на държавността и корупцията. Президентът Радев призова да бъде отхвърлена идеята за експертен кабинет, защото той ще бъде марионетка на сегашната власт. От парламентарната трибуна държавният глава се обърна и към протестиращите и полицията да не допускат насилие и провокации. Защото не можем да се позволим точно в този критичен за България момент справедливите искания на хората да бъдат опорочени. Нямаме друг път за излизане от блокажа на държавата, освен мирния, освен нормалният политически акт на оставка при загуба на доверие. Изказването на държавния глава предизвика лидерите на парламентарни групи да коментират поведението му в тази политическа обстановка. От ГЕРБ и ДПС са категорични, че той не се държи като обединител на нацията, както повелява Конституцията. Едва ли ще се запомни с добро този, който от позицията на високия си пост, воден от личните си властови амбиции, със стиснат и умрук призова за метежи и бунт, този, който се е разделение и агресия, заради който се издигат бесилки и се разнасят ковчези, заради който се поругават сградите на институциите в България. Ние от ГЕРБ сме избрали да бъдем национално отговорни, да търсим обединение и умиротворение. От ДПС остро критикуваха президента за разединението и поискаха и неговата оставка, както и тази на кабинета. Намират вина в държавния глава за ерозирането на институциите заради непрекъснатите му нападки срещу изпълнителната и съдебната власт. Движението за права и свободи предлага формирането на експертен кабинет. Ние от ДПС предлагаме оставка на правителството. Първо, оставка на правителството. Час по-скоро. Второ, оставка на Румен Радев като президент заедно с оставката на правителството. Предложението на ДПС е експертен антикризисен кабинет, който да изпълни посочените като спешни за България в краткосрочен план антикризисни мерки, както и да организира честни и свободни избори. Четвърто, в този кабинет министри да бъдат онези експерти от съответните сектори, които са наясно с приоритетите на Европейския съюз за следващия оперативен период. БСП и днес поиска оставката на правителството. Казват, че ГЕРБ и Бойко Борисов са в тотална политическа изолация и че този парламент има единствената задача да осигури машинното гласуване и след това да се разпусне. Заявяваме категорично и да е ясно от сега. БСП за България няма да се възползваме от връчен мандат за съставяне на кабинет в този парламент. БСП за България няма да участваме в съставянето на нов кабинет, в какъвто е да е вариант в този парламент. По една единствена причина. Той е изчерпан. Коалиционният партньор на управляващите изреди част от успехите на кабинета Борисов и даде заявка да участва в дебат за нов основен закон на страната. Ще вземе идейно участие в дебата по проекта за нова конституция на Република България със свои идеи и конкретни предложения, които да станат съставна част от общ проект. Проект, който ще бъде разглеждан от бъдещо Великонародно събрание. От Воля искат да управляват хора с високо обществено доверие. Убедени сме, че най-добрият вариант в момента за държавата е парламента да излъчи широко правителство от професионалисти и експерти.
На днешното първо заседание на есенната сесия с 133 гласа беше отхвърлено поредното президентско вето. Този път на закона за подземните богатства. По-късно през деня стана ясно, че ГЕРБ са събрали необходимите подписи за внасяне на проекта за свикване на Великонародно събрание и нова конституция. Това би председателя на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова на общ брифинг с ВМРО. След два дни преговори от ВМРО са решили да дадат гласовете си в подкрепа на проекта срещу приети отстъпки от страна на ГЕРБ. НФСБ, част от парламентарната група на ВОЛЯ и независими народни представители също подкрепят проекта за конституция на ГЕРБ. В късния следобед управляващите внесоха в деловодството на парламента проект на нова конституция и проект на решение за свикване на Великонародно събрание, подписани от 127 народни представители. ГЕРБ и ВМРО са се разбрали заедно с изборите за Великонародно събрание да се проведе и референдум по част от предложенията на патриотите. Даниела Дариткова обясни някои от промените. Пренаредени са част от точките и членовете от първоначалния вариант. Записан е преамбюл, както са искали от ВМРО, че сме единна нация. Премахната е възможността за законодателна инициатива на съдебната власт. В Конституцията е записан и текстът от закона за ГЕРБа. След дълъг дебат, динамичен диалог и постигане на съгласие, имаме необходимите гласове за внасяне на проект за решение за свикване на Великонародно събрание и проект на нова конституция, така както са изискванията на действащата конституция. Искам да благодаря на всички, които подкрепиха идеята на ГЕРБ за предизвикване на дебат в обществото за нов обществен договор. Искрен Веселинов от ВМРО на свой ред обясни, че са постигнали няколко сериозни успеха. Записано е, че ще се поощрява раждаемостта, както и облекчен ред за българско гражданство за българите по происход. Не са влезли исканията на ВМРО за образователен ценз при гласуване, разширяването на президентските правомощия и наборната военна служба, но те ще бъдат подложени на референдум заедно с изборите за Великонародно събрание. Първоначалният проект за нова конституция имаше изключително много несъвършенства, част от които критикувахме ние, част от тях бяха критикувани от академичната общност. Мисля, че проекта, който внасяме в момента е общ и той няма, всъщност той отговаря на основните критики, които имаше към първоначалния проект и на практика няма почти нищо общо с първоначалния. ВМРО и ГЕРБ са подписали споразумение по постигнатото и казаха, че тръгват към Великото народно събрание заедно. В късния следобяд ГЕРБ внесе в деловодството на парламента проект на нова конституция и проект на решение за свикване на Велико народно събрание, подписани от 127 народни представители. Очакват и БСП и ДПС да променят мнението си и да се постигнат необходимите 160 гласа за промени в конституцията. Министерският съвет внесе в парламента предложението за персонални промени в състава си. За мястото на подалия оставка правосъден министър Даниил Кирилов е предложена неговата заместничка Десислава Хладова. Промените ще бъдат гласувани в Народното събрание утре. В първия работен ден на парламента протестиращите обещаха Велико народно въстание. 45 души са потърсили медицинска помощ след днешните протести, 35-ма са били арестувани. Но като депутатите се събираха на първото си заседание за нов сезон в нова сграда, бившият партиен дом беше обстрелван с яйца и павета, остана блокиран от протеста и полицейски кордон. Репортерът ни Николай Минков и операторът Мирослав Милков също пострадаха. Милена Кирова включваме сега с обобщение на този дълъг протестен ден. Здравей, Милена! Здравейте от мен. Точно така обявеният като национален протест започна рано тази сутрин, като протестиращите се събраха под прозорците на властта. Основната им цел беше да обградят сградата на Народното събрание от абсолютно всички страни. Тази тяхна цел обаче беше трудно осъществима, защото основно на местата, които бяха определени за влизане и излизане на народните представители, протестиращите бяха посрещнати от плътен полицейски кордон, както и от подредени бусове на полицията и жандармерията. През целия ден се стигаше до напрежение между полицаи и протестиращи. Бяха извадени павета, бяха клатени бусовете на полицията, а към Народното събрание полетяха яйца, както и домати. Стигна се и до употребата на лютив спрей. Резултатът от това е пострадали както протестиращи, така полицаи, а също и журналисти, сред които и двамата наши колеги Николай Минков, както и оператора Мирослав Милков. Но каква беше хронологията на събитията по днешния ден, предлагам да видим в репортажа, който подготви Александър Марков.
Протестът, обявен като Велико народно въстание, започна точно в 8 часа, докато депутатите влизаха в новата сграда на парламента, бившия партиен дом. Малко след 8:10 протестиращи с високо говорител се качи на патрулен автомобил, а други започнаха да клатят автомобилите в опит да пробият полицейския кордон. Минути по-късно напрежението се пренесе пред входа на парламента от към Министерския съвет, където се стигна до сблъсъци между полицията и протестиращите. Към полицаите полетяха яйца, бомбички и други предмети. От страната на протестиращите също беше използван спрей. Жандармеристите осигуриха периметър чрез изтласкване. Ще останем, докато положението е напечено и докато господа полицаите не проумеят, че те са част от нас. Протестиращите и днес поискаха оставката на правителството, главния прокурор и предсрочни избори. Ние се опитахме с големи усилия, 55 дни подред, тези протести да бъдат мирни, да бъдат бели. След като правителството на тази държава не намери начин да говори с протеста, с гражданите, аз вече нямам представа как може да бъде спрям народа. Били готови на диалог, ние не искаме диалог, ние искаме те да се разкарат. Трети опит на протестиращите да пробият кордона беше отново на площад Независимост. Полицията използва лютив спрей срещу протестиращи. Пострада и оператора на БНТ Мирослав Милков, други колеги от медии, граждани и полицаи. Последваха нови опити за пробив на кордона от към булевард Дундуков. Минути по-късно президента Румен Радев отиде пеша до парламента. При поредния опит да пробият полицейския кордон, някои демонстранти застанаха между полицаите и протестиращите. Тези сблъсъци са недостойни, за никого не са достойни. Нито за полицията, нито за управляващите. Това са безумни извращения с хората. За сблъсъците, те хората искат да има някаква чуваемост, експертни, лъжат. Глупости след глупости. Просто ни писна вече. След 11 часа, когато депутатите започнаха да напускат парламента, бяха освиркани от протестиращите. След 11:10 започна нов штурм срещу полицейския кордон на Дундуков, където гърмяха бомбички, летяха предмети, а полицията отвърна отново с лютив спрей. Протестиращите струпаха слама пред полицаите, за да я запалят. Бяха къртени павета. С спрейове, които и в момента... При сблъсъци пострада колегата репортер Николай Минков. Малко преди 12 часа поредни опит на протестиращите да излязат на булевард Цар Освободител и да пробият блокадата с контейнери за буклук се оказа безуспешен. На протеста присъстваха Майя Манолова, лидера на Възраждане Костадин Костадинов, Румен Петков и други политически лица. Бяха задържани активисти на Възраждане и други протестиращи, които бяха извеждани от площада. Протеста до след обяд премина без тежко пострадали. Спокойно тук в триъгълника на властта. Преди малко организаторите от отровното трио се качиха на трибуната и заявиха, че ако до утре сутринта няма оставка на правителството, тяхното основно искане ще бъдат отново тук на площада. Милена Кирова, съобщение на деня. Благодарим ти. В позиция за днешните сблъсъци от Съвета за електронни медии настояват всеки да уважава работата на журналистите и репортерските екипи, защото всеки опит да бъдат обгазени или наранени е атентат срещу свободата на словото. Демокрацията е диалог, а не война, се казва още в позицията на СЕМ. Шестима души са в болница след протестите в София. Четирима от тях са с различни травми, а двама с химически изгаряния след напръскване с спрей. Общо 45 души, сред които полицаи и журналисти са потърсили спешна помощ по време на протестите пред Народното събрание. С цел бързо да се реагира, ако има по-сериозно пострадало, два екипа от двете страни на протестите стоят непрекъснато там. Там има и две линейки на пожарната. Те също обслужват пострадали.
17 души. И полицаи, и протестиращи са потърсили помощ на място след напръскване с лютив спрей. Десислава помагала на пострадалите. Постоянно идват хора, които ги пръскат, щипе ги, пари ги, люти. Капеме капки, някой каза вода с сода, ходиме за сода, вода и поне да се изплакнат с това. В спешния очен кабинет на ИСУ помощ са потърсили около 20 души. Повече от тях са полицаи. Тук се касае за лекостепенно изгаряне на двете очи, не носят по-нататък последствия за тяхното зрение. В зависимост от състава, спреят може да причини сериозни зрителни проблеми. Това, което мога да предполагам със сигурност е, че използваният от полицаите газ е клинично тестван и предполага някаква степен на безопасност. Докато какъв спрей е ползван от страна на протестиращите, ние нямаме такава информация. Съветът на медиците след напръскване е да си измием очите с вода. Макар че се смята, че някои от спрейовете могат да предизвикат една реакция термична с придосих с вода и малко да се засилят оплакванията, това е най-важно. Промивка. Лекарска помощ по време на протестите потърсили и хора с различни травми. Ангажирането на 7 или 8 или 10 екипа в тези протести за обслужване на протестиращи главно, лишава останалите граждани на столицата от своевременна спешна помощ. Имало около 30 фалшиви сигнала за пострадали на протестите, каза директорът на столичната спешна помощ. А полицията определи сблъсъците като умишлено търсен конфликт с униформените. От СДВР обявиха, че 35 души са задържани за 24 часа. Предстои да се прецени на кои от тях ще бъдат повдигнати обвинения. Пострадали са над 150 полицаи. На голяма част от тях е оказана медицинска помощ на място и те са продължили да изпълняват задълженията си. Иво Никодимов ще ни каже повече. Здравей, Иво! Добър вечер. Най-напред да ви кажа, че сред задържаните се оказа и Костадин Костадинов, лидерът на партия Възраждане. Да ви припомня, че на 20 юли прокуратурата поиска да се заличи регистрацията на партията, тъй като са установени много нарушения при нейното учредяване. Костадинов обаче не е задържан заради това, че участвал в протестите или пък защото е извършвал някакви закононарушения. По отношение на него има издадено постановление от следовател в следствения отдел на окръжната прокуратура във Варна за принудително довеждане. Днес Костадинов е бил призован да се яви по едно от делата, които се разследват в Варна, но не е направил това, тъй като е бил в София, нито е уведомил предварително следователя за това, че е възпрепятстван да се появи, нито пък е уведомил, че има здравословен проблем или да е представил болничен. Това е основание да се смята, че Костадинов се укрива. Той ще бъде конвоиран до Варна и вече е предаден на органите на съдебна охрана, за да се стори това. Иначе полицията уточни, че е използвала лютив спрей, след като полицаите са били обгазявани от протестиращите и това е било елемент на защита на самите полицаи. Категорични са, че законът от страна на МВР не е нарушаван. Напротив, дори в определени моменти полицията е предпочела да бъде пасивна, за да не предизвика ескалиране на напрежението. Вижте още в следващия репортаж. Николин Владимиров е със ранена дясна ръка. Разказва, че е вдигнал инстинктивно да се предпази, когато един от протестиращите замахнал към него с винкел. Първите редици, както попитахте, бяха абсолютно агресивни хора, които те не търсеха абсолютно нищо друго, освен конфликт с нас. Нападнат е в момента, когато се връщал към колегите си, след като се наложило по спешност да изтегли на безопасно разстояние една от полицейските коли, която била много близо до множество протестиращи. Щупиха прозорец на служебна кола. Вътре е хвърлена бомбичка, по-известна като минимка с минимум и бронз. Според директора на СДВР, полицията е действала в рамките на закона и е използвала помощни средства само при крайна необходимост. Георги Хаджиев обясни, че в определени моменти униформените са избрали тактиката да бъдат дори пасивни, за да намалят градуса на напрежение и да избегнат ескалиране на сблъсъците. Срещу българската полиция днес не бяха изправени мирно протестиращи граждани, а криминален контингент и ултраси, които бяха доведени от провинцията, търсещи директен сблъсък с колегите. Спрямо полицаите бяха използвани метални пръти, дървени колове, полетяха камъни и павета от софийските улици.
Много от колегите са пострадали. Най-много полицаи са пострадали при сблъсъците в близост до входовете на парламента, когато част от протестиращите са се опитали да пробият кордона. На 100 от полицаите е оказана медицинска помощ на място заради използването на лютив спрей. От страна на лица, които са с противогази, с лични предпазни средства. И тук бих искал да попитам, кой мирен гражданин отива на протест с противогаз, с маска, с предпазни средства и използва лютив спрей срещу колегите. Адриан Йорданов и Тодор Тодоров са пострадали, докато помагали на колегите си от полиция Антиконфликт. Както си държах щита, опитаха се от така наречените агресивни протестиращи да ми го вземат и ми изкълчиха ръката. Прорезна рана. В смисъл, при самото бутане, някой ме поряза. С това означава ли, че хората са били там с ножове, с някакви такива... Може би, не мога да кажа. 35 от протестиращите са задържани, сред тях има и такива, които са вадили жълти павета, за да замерят с тях униформените. Като казвам, че много голяма част от тях са от една политическа партия, на която прокуратурата поиска заличаване. Говоря голяма част от задържаните в момента и са с множество криминалистически регистрации. От 35 човека задържани, 30 човека са с криминалистически регистрации за всякакъв вид престъпления от цялата палитра на наказателния кодекс. От СДВР призовават хората, които протестират, да не се подават на провокации и да изразяват недоволството си без да проявяват агресия към полицията. В последните часове разбрахме, че са задържани още 10 души. Те са установени като участници в провокациите към сблъсъци и безредици. Част от тях са носили и забранени предмети. На кого и какви обвинения ще бъдат повдигнати, предстои да се уточни в рамките на следващото денонощие. Благодарим ти. Информация на Иво Никодимов. Протести в Русе, граничният пункт Дунав мост, остана блокиран през целия ден. По-късно протестиращите се събраха пред съдебната палата. Даниела Димитрова следи ситуацията. Дани, здравей, падна ли вече блокадата на Дунав мост? Добър вечер. Да, трафикът в района на Дунав мост вече е възстановен, тъй като преди около час и половина протестиращите дойдоха тук пред съдебната палата, за да изразят своята подкрепа към националния протест в столицата. Така или иначе, Дунав мост днес остана блокиран за около 8 часа. Група граждани с 16 автомобила обсадиха кръговото кръстовище в района и затрудниха движението. От гранична полиция уточниха, че през това време нито един тир не е прекосил границата, а за леките автомобили беше осигурен алтернативен маршрут през промишлената зона на града. Хората от спонтанния протест казаха, че нямат възможност да стигнат до София, затова блокадата на Дунав мост е техният начин да бъдат чути. Вижте още. Просто това е някаква катастрофа. На 6 часа каране, 9 часа висяне на границата. Ама някак си не е човешко, защото по принцип аз, ако не донеса стока, вие няма откъде да я купите, трябва да ходим в чужбина да се я купуваме. Оправилно беше да се спрат леките коли. Това е единственият начин гражданите да контролират управляващите. Чрез протести, чрез искания и ако тези искания не се спазват, оставка. Протестът тук пред съдебната палата вече приключи. Утре протестиращите отново ще се съберат в 19 часа, за да поискат оставка на правителството и на главния прокурор. Да ни благодаря ти, Даниела Димитрова, за протеста в Русе днес. В 19 часа започна и шествието на протестиращи във Варна. Освен на оставката на правителството и на главния прокурор, днес те поискаха и тази на Веселин Марешки. Шествието мина през центъра на града, край съдебната палата и катедралния храм, а след края му отново имаше отворен микрофон за желаещите да коментират днешните събития и постоянните искания на недоволните граждани. Блокадата на кръстовището пред общината в Морския град остава. Другите теми от сряда – България, Литва, Латвия, Естония и Унгария – са внесли по 20 милиона евро във фонда към инициативата Три морета, това обяви премиерът Бойко Борисов. Инициативата, в която участват 11 европейски държави, ще даде големи възможности да се развиват както коридорите изток-запад, така и север-юг. 20 милиона евро ще бъде участието
на България. Това е една изключително важна инициатива, която върви по посока север-юг. Това са вертикалните коридори, в които водещо място имат колегите от Полша, Съединените щати, прибалтийските държави и стигат през България до Гърция. Протест на българо-гръцката граница. Превозвачи и търговци от района на Гоце Делчев излязоха на пореден протест, този път на граничния пункт Кулата Промахон. За кратко движението към южната ни съседка беше блокирано, а хората настояха Гърция да възстанови тежкотоварния трафик през граничния пункт Илинда Нехсухи. Още сега ще разберем от Антония Сокалинска. Добър вечер, Тони. Добър вечер, колеги. Граничен пункт Илинден Нехсухи е изцяло затворен за хора и автомобили от 22 юли насам. Това се отразява изключително негативно на бизнеса в района на Гоце Делчев. Хората там търпят големи загуби, затова вече няколко пъти излизаха на протести на пътя между Банско и Гоце Делчев, а днес решиха да дойдат и на Кулата. Искането им е само едно и остава непроменено, то е отварянето на граничен пункт Илинден Нехсухи, за да не се налага транспортните фирми и камионите всъщност да обикалят десетки, дори стотици километри повече, което им струва доста. Недоволните превозвачи останаха днес тук за около 3 часа, но се заканиха, че ще се върнат отново след седмица, ако искането им не бъде изпълнено. А обобщението на протеста вижте в репортажа. Около обяд превозвачи от района на Гоце Делчев пристигнаха на граничния пункт Кулата Промахон. Обявиха, че протестът им ще бъде мирен, но малко по-късно два пъти излизаха на пътя и за кратко спираха движението към Гърция. Излъгани сме, защото винаги търпиме всичко, чакаме някой да ни каже нещо. Разбираш ли, това е целият район, търпят загуби, фалирали сме част от фирмите. 300 евро се увеличава разходите. За това сме тук, за да има някакво раздвижване от съседна Гърция, за да може да се отвори на КПП-то или Илинден Нехсухи. Защото от това нещо потърпеш целият бизнес. Преди дни от външното ни министерство обявиха, че имат уверението на гръцките власти. Граничния пункт Илинден Нехсухи ще бъде отворен за товарни автомобили на 7 септември. Превозвачите обаче са скептични и не вярват, че това ще се случи. Отварянето на 7 е лъжа. Разберете го. Няма официални документи, няма официални данни, че ще отворят на 7. А ние сме го проверили това и затова сме тук, защото няма нищо официално. Протестиращите обявиха, че ще преминат към гражданско неподчинение и ще блокират границата, ако пункта Илинден Нехсухи остане затворен след 7 септември. Протестът премина без ескалации и провокации при изключително засилено полицейско присъствие. И сега към данните за разпространение на коронавируса у нас. 188 нови случая на заразени с COVID-19 през последното денонощие при направени близо 6800 проби. Процентът на положителните тестове е 2,77, което е лек ръст в сравнение с предишните дни. Затвориха детската градина в Сливополе, Русенско, заради 9 случая на COVID-19 сред персонала. Първият е регистриран на 31 август, след което са направени тестове на целия персонал и до тази вечер са установени още 8. Всички деца, които са били контактни, са поставени под домашна карантина. Подробности очаквайте в късните ни новини. А в Гърция началото на учебната година беше отложено за 14 септември заради увеличения брой на заразени с COVID-19. Първи случай на заразен беше регистриран в бежанския лагер Мория на гръцкия остров Лесбос, още от Милен Атанасов. Бежанския лагер Мория на остров Лесбос, където се намират над 13 000 мигранти, беше поставен под карантина до 15 септември. За сега няма данни за засечени нови носители на коронавирус в центъра за приеми в околностите. Единственият установен случай е на 40-годишен бежанец от Сомалия, който е получил документи за законно пребиваване в Гърция, отишъл е в Атина, но се е върнал в лагера на Лесбос и отседнал на палатка там. Подобно на Гърция, някои държави или отделни градове прибягват до отлагане на учебната година под натиска на данните за нарастващия брой заразени с коронавирус. Началните училища и гимназиите навсякъде в Русия обаче отвориха врати за първия учебен ден, въпреки по-големия брой инфектирани напоследък. Не усещаме особено притеснение. От нас се иска само да спазваме предварително установените предпазни мерки.
Сред изискванията за подновяване на присъствения учебен процес в Русия са учителите и персонала да представят отрицателен тест за COVID-19 преди да се завърнат в училище. От Руското министерство на здравеопазването вече съобщиха, че през есента предстои доброволна имунизация на здравни работници и учители с първата регистрирана ваксина срещу коронавирус в страната. Китайското външно министерство обяви, че местни фармацевтични компании са разработили 9 ваксини срещу COVID-19, които са на етап клинични изпитания и скоро ще бъдат достъпни за всички държави по света. В Париж започна делото за нападението срещу сатиричното издание Шарли Ебдо. През януари 2015 Франция преживя 3 дни на терор, по време на които при атаки и дело на една и съща терористична клетка бяха убити 17 души. Ето и хронология на събитията. На 7 януари около 11.30 сутринта двама въоръжени с автомати мъже нахлуват в редакцията на Шарли Ебдо. Убиват охранителя на входа, след което поименно назовават карикатуристите, които са тяхна мишена. Загиват 11 души, сред които и главният редактор на изданието. Мотивът за нападението е карикатура на пророка Мохамед. В редакцията на сатиричното издание извършителите извикали «Аллах е велик» и «Отмъстихме за пророка». Атентаторите са идентифицирани като братята Саид и Шериф Куаши, френски граждани от алжирски произход. Успяват да избягат от редакцията на Шарли Ебдо, убивайки полицаи. Ден по-късно, на 8 януари, друг джихадист от същата терористична клетка убива полицайка в Монруш, недалеч от Париж. Извършителят е Амеди Колибали. На третия ден Колибали взима заложници в еврейски супермаркет в Париж. Убива 4 души. В същото време братята Куаши са локализирани в печатница източно от столицата. Полицията ликвидира и тримата джихадисти. Светът изрази съпричастността си с хаштага «Аз съм Шарли». Световни лидери и над 1 милион души се събраха за марш на солидарността в Париж. Атентатът срещу Шарли Ебдо даде началото на серия от ислямистки нападения във Франция, включително това през ноември 2015, при което в сърцето на Париж бяха убити 130 души. Това е първото дело срещу джихадисти от 2017 година насам. Процесът ще се гледа при засилени мерки за сигурност и е обект на широко обществено внимание. Кои са подсъдимите и каква е реакцията на служителите на Шарли Ебдо, Джанан Дорао разказва. Будките за вестници във Франция усъмнаха с добре познатата първа страница на Шарли Ебдо. Карикатурата на пророка Мохамед станала причина за нападенията от 2015 година. В типичния си стил оцелелите служители на сатиричното издание излязоха с провокация и то в деня, в който започна делото срещу съучастниците на атентаторите. На въпрос дали одобрява решението на изданието, президента Макрон заяви. Франция е страна на свободите. Свободата да се изразяваш, да имаш съвест, да богохулстваш. Свободата журналистите сами да решават как да работят. В продължение на 50 дни при засилени мерки за сигурност в този френски съд ще се гледа делото срещу 14 души, смятани за членове на джихадистката клетка, извършила атентата в редакцията на Шарли. 13 мъже и една жена са обвинени като съучастници на братите Куаши и Амеди Колибали. Някои от тях са купили оръжия, други са ги снабдили с автомобили, трети са ги укривали. Това е само началото, но напрежението се усеща във въздуха. Исках да видя обвиняемите, да видя лицата им и дали изглеждат като обикновени хора. Искам да знам какви са били мотивите им да помогнат за това невинни хора да бъдат убити. Това е първият съдебен процес срещу джихадисти във Франция от 2017 година насам. Делото ще бъде заснето, но кадрите ще станат достъпни едва след 50 години. Очаква се присъдите да бъдат между 10 и 30 години. 5 години след нападението Шарли Ебдо е в нова редакция и продължава да усмива безмилостно всеки, независимо кой е той. Този път обаче адресът на сградата не се съобщава, а служителите й я наричат бункер. Руският опозиционен лидер Алексей Навални е бил отровен с вещество от групата Новичок. Това показват тестовете, направени в германска военна лаборатория. От външното ни министерство заявиха, че са силно обезпокоени от тази новина, осъждат категорично престъпния акт и призовават руските власти да окажат пълно сътрудничество на разследването. Преди 2 години с Новичок във Великобритания бяха отровени руският двоен агент Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия. Специален екип от германската армия направи токсикологичен анализ. Без съмнение бяха открити следи от химически нервен агент от групата Новичок. Руският посланник беше извикан на спешни разговори във външно министерство. Сега ние знаем, че е имало атака с химически нервен агент. Това налага спешно отговорните лица в Русия да бъдат идентифицирани и да им бъде потърсена отговорност.
Нови арести в Беларус. Задържани са над 80 протестиращи. Президентът Лукашенко предупреди, че ако опозицията вземе властта в страната, ще настъпи кървава баня. Според Москва, демонстрациите в Минск се управляват от Киев. Руският външен министър Сергей Лавров заяви, че разполагат с информация, че около 200 екстремисти, подготвени в Украина, вече действат на територията на Беларус. У нас локализирана е пожарът между свиленградските села Равна гора и Щит. Огънят обхвана площ от 3000 декара пасища и смесена гора. Най-вероятната причина за огнената стихия е човешка небрежност. А пожарът в Боровата гора над Карлово не е окончателно ликвидиран, тъй като все още има тлещи огнища. Горски служители и пожарникари продължиха да гасят с пръскачки и маркучи. Междувременно днес пламнаха още 2 огнища в региона. В Сопот се наложи да бъдат евакуирани хора в жилищен блок, тъй като се запали неработещо заведение. Слава Богу, пострадали няма. Пожар горя и в двора на болницата в Карлово. Обстановката обобщава Станислава Христозова. На косъм от трагедията се разминала самотно живеещата Пенка Баталова от Сопот. Тя живее в апартамента точно над заведението, което пламнало за минути. И пуше голям, и пламък голям, аз бях полегнала. Котката почна да мяка и то почна и се задушавам. Важното е, че останахме живи. Повечето хора, които по това време са били в блока, успели да се евакуират. Заради пожара движението по главния път беше отцепено за няколко часа. Падиха ми се от работа, дойдох, малката е била и здрава, избягала. Аз виках, който е в хода, ако може да слезе. Пожар избухна днес след обети във двора на Карловската болница. На метри от отделенията и жилищните блокове във военното граче се запалиха сухи треви и храсти. Като ни бяхме вътре, видяхме, че плана отдолу и момчето извика и дори пожарните почнаха гасат. Докато излезе, тук то гореше вече. Кой го е хвърлил? Нали хвасили? Но тук тези пътеки, аз за мен, минават много хора. През двора на болницата минават хора? Много хора. Аз не съм много съгласен. Благодарение на бързата реакция на пожарникарите, огънят беше потушен на време и не се стигна до по-сериозни последствия и евакуация на пациентите и персонала на болницата. Сега отново към центъра на София и 56-та вечер на протести. Йоана Миланова включваме от площад Независимост. Здравей, Йоана, отново. Здравейте! Намирам се точно пред сградата на Народното събрание. Преди около 20 минути по нея полетяха отново яйца и кенчета бира. Полицаите, които можете да видите зад мен в момента с предпазни шлемове, но обстановката изглежда спокойна. Знаете, протестиращите настояват за оставки на правителството. Главния прокурор предсрочни избори с машинно, електронно и дистанционно гласуване. А по-рано през деня се стигна до ескалация на напрежението. Да припомним призива на полицията. Полицаите, протестиращите да не се подават на провокации. Ние оставаме тук, за да следим обстановката. Благодарим ти, Йоана Миланова. От центъра на София. Следват прогнозата за времето с Павлета Терзийска и спортните новини с Нора Шопова. Темите в развитие следете на нашия сайт, в мобилното ни приложение, на Facebook страницата на Посвети у нас. Хубава вечер от нас. Довиждане!